Прекрасно е да мечтаеш, но още по-прекрасно е да сбъдваш своите мечти. Копнееш за една прекрасна кухня, в която с любов да създаваш храната за семейството си. Там, където си пиеш кафето, където се храните и посрещаш своите приятели и семейство. Какво чакаш? Хайде, сега е момента. Поръчай своята кухня мечта на преференциална цена. Възползвай се от изключително изгодните оферти на фирма Genomax за кухни MDF в 3 варианта. Кухни Matte MDF, Gloss Max и Vintage. Изборът е твой, кое ще импонира и ще ти пасва към твоите виждания за уют и комфорт. Аз съм насреща. Обади се на телефон 0885 167 389 за безплатен проект и консултация за аранжиране на твоята кухня. И съответно в рамките на 10 дни, так, като по чудо сбъдваш своята мечта, за която си купнял години наред. Направи го сега, защото го заслужаваш. Очаквам те. Прекрасен ден!